Петров Белов. Петър Петров Белов е роден в Котел, 25 декември 1861 година. Учи в Котел и Карловската гимназия, а след изглеждането и в Тулче, където се готви и доследват в Русия. Първи вид музик на Софийското военно училище завършва като прапорщик и изпратен като ротен командир в 20 пехотна парменска дружина. Капитан Белов участва в Сърско-Българската война като командир на втора дружина в Морски пехотен приморски полк и получава първия си орден за храброст. На 7 октомври в 17 часа полковникът вече издава оперативна заповед за настъпление, когато лично участите и с насрещен бой е излязъл на височините на Кърджали. На 8 октомври с генералите в Кърджали победоносната идват първи и четвърта дружина от 28 полк. Посреща ги с небождушното знаме, група българи, гърци и един бостонец. Вече като генерал-майор е началник на на сбора дивизия, команда и представи Русия-Ческата война по време на Грецкото въстание, запад от Външния отряд. Удостоен с орден за храброст с 3-4 степен, орден с Александър 3 степен с мечове и още два ордена за заслужение. 40 години служиме от с модерът от него Кърджали почна на следващата година на читалище, училище и библиотека. След Балканската и Междусъюзническата война в политически център. В града ще отваря широк план за развитие на инфраструктурата, разработването на развитие на комуникациите и мрежата на електрификацията. Започва култура и на личност, която е в честно 100 годишна от освобождението на Кърджали и на всички достоинства и заслуги да бъде основата на европейската миграция. Задание след обсъждането да се приема следното решение. На основание член 21 линейно точка 22 от Земя и член 2 от правилното за обучение на почта граждани, Кърджали и държавна справа дата, чест след Кърджали и цялата знак на почта граждани на член Кърджали, генерална съд на Ръководство. Моля, уважаемите съветници, които са съгласни с така направеното предложение. Добре. Господин Бързаров, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Кметов, уважаеми гости, дами и господа народни представители, госпожо областен управител, колеги общински съветници, аз ще бъда основно кратък, макар че дискусията отдавна по тази точка от дневния ред излезе от тази зала. Тя не е дневния ред само на кърджалийската общественост, тя е дневния ред на цялото българско общество. Аз мисля, че днес ние с приемането на това предложение на първо място ще дадем оценка за събитията преди 100 години. Ще дадем оценка за това дали си гордеем, че Кърджали преди 100 години става част от България и че ние живеем в своята родина заедно. Ще покажем дали сме искрени, когато говорим, че преди 100 години сме станали свободни и независими, това което чухме няколко пъти днес. Ще покажем също така дали 21 октомври е деня, който ни обединява и който е нашия празник. Честитейте на всички с пожелания за много здраве, радост и светли, хубави бъдещи дни за нашите деца. Искам да ви кажа, че ние ще покажем с гласуването си за генерал Белов за почетни граждани, че държим нашите тези чествания, тържествени, да стават с български и европейски химн. Благодаря. Други желаещи да вземат отношение? Ако няма, подлагам на гласуване така направеното предложение от кмета на общината. Моля всички съветници, които са съгласни с така направеното предложение, моля да гласуват.
16, против, няма, въздържали се. Още веднъж, въздържали се. 22. Предложението не се приема. Поради изчерпване на дневния ред, закривам предварителното заседание. Ще трябва да напуснат тези изтървателни.